За повечето от нас гарите са едно не особено приятно място. Там се срещат хора, бързат, закъсняват, изнервят се от непристигащите на време влакове. Само че сега ще има повод да останете по-дълго време на гарата и ако изтървете влака си, да не съжалявате чак толкова, защото една приятна, увличаща среща с музиката става възможна по пероните на няколко гари. Проектът «Концерти на гарата», за него ще говорим с моите гости. Той стартира наскоро, след малко ще стане ясно кога точно. Но нека да започнем от началото, от първата спирка. Чия беше идеята за този интересен проект? Идеята беше моя. Аз, колкото и нескромно да звучи, аз съм голям фен на железницата. Обичам да пътувам с влак. Двамата ми дядовци бяха железничари. Потомствена връзка. Да, имаме такава, очевидно. И гледайки в така развития свят, нормалния свят, Европа, железницата е изключително развита и на гарите те са се превърнали в нещо повече от просто някакви хъбове транспортни, както се казва. Има и кътове за изкуство. Има кътове за изкуство, пиана се докарват, свири се, правят се концерти, превръщат се в такива центрове, градски, можем да кажем, и дори международни, защото има и много международни пътници, които пътуват. И това е всъщност, оттам сме вдъхновени да направим нещо, да се опитаме така да променим това, което вие казахте всъщност като изглед на нашите гари. И сега всъщност стартираме с три такива събития. Едното ще бъде в Карлово на 25 май. Оттам се започва. Оттам се започва, да. Тогава е и празника на розата в Карлово. Така, и на гарата има много пристигащи заминаващи. Точно така. И ще поканим... Те ще станат и слушащи, да, част от тях. И след нашия концерт вече ще бъде голямото тържество в центъра на града. В Казанлък също ще бъде на 31 май. Като тогава към нас ще се присъедини група Wikeda. Гарата в града ще бъде декорирана с... картини от художничката Петя Илиева. Буквално ще бъде украсена и външно. Така че точно това, което ни беше идеята, надявам се, ще се получи, да стане едно средище и културно, не само музикално, но и, нали, общоградско един вид. Много е хубава идеята ви и аз се радвам като човек, който също обича да пътува и който понякога се натъжава от онзи не особено уютен вид, който имат съвременните гари. Но от хубавата идея до възможността да говорим за нея като за нещо случващо се буквално след дни, има некратък път. Хайде да разкажем и за него. Точно така, отне доста време, когато за първи път на Веско му дойде идеята, ние всички от група X-Ray казахме: вау, това е много хубава идея, обаче няма как да стане. Скептицизмът е много силен, но всички не трябва да си го признаем. Признаваме го и този път сгрешихме, защото Национален фонд култура след нашето кандидатстване... Оцени оригиналността на идеята. Точно така, това им бяха коментарите, че идеята е оригинална и хубава и си струва да се реализира. Така че успяхме да... спечелим проект за първите три събития. В тях ще свирим не само ние, а и местни изпълнители ще се включат в събитието в Казанлък. Свирят и Wikeda с нас. И сега договаряме едно голямо събитие в трети град, който не искаме да издаваме, но добре, ще е голям град в централна България. Друго, което е хубаво, казвам наистина с радост, че проектът вече е пред старта си, не са големите гари, там където винаги ще се намери място, там където пастрилката е голяма и човек си казва: ами да, и концерт нека да има. А това са гари на по-малки градове, които живеят по особен начин. Предполагам, че не е случайна избора на тези малки градове. Точно така. Самия фокус на тази програма на Национален фонд култура беше такъв. Ние също, поне има голям фокус върху теснолинейката, да кажем, тя, което е много хубаво, но смятам, че има още
места в България, които са подходящи, и специално, нали, Розовата долина, така наречена. Там действително и железницата изключително живописна също. Проектирана е от същия човек, който е проектирал теснолинейката, инженер Стоян Митов. И все още има също така и доста хора, които пътуват с влак, нали, по това трасе. А някои от гарите са интересни архитектурни паметници, които предполагам, че също ще бъдат един ефектен фон на концертите ви. Точно така, това беше един от критериите как изглеждат тези гари. Някои от тях са прекрасни произведения на архитектурата. А сега си представете, започва концерт или малко преди да започне, или вече след като е започнал, и пристига небезизвестния парен локомотив, който ще бъде местна атракция. В пушеци и хриптене добавя атмосфера към това, което се случва. Да, една от шегите ни по този повод, която си казахме, беше, че там няма да плащаме за машина за пушек. Ами да, има си и своите неочаквани бонуси една такава идея. А репертуарът какъв ще бъде? Говорим за първия концерт, този, който се задава, който е в Карлово, казахме. Репертуарът е от наша авторска музика. Ние през 2019 година в край издадохме нашия първи албум, но поради COVID и други неща не можа да се популяризира в нивото, което бихме искали да се случи това. То тогава и пътуванията бяха невъзможни, да. И проект като този също би бил невъзможен, да точно си го кажа, че той е пост-ковидово решение. Да, точно така. Сега, когато нещата се отпушиха, има много такива събития, да популяризираме нашето творчество. Разбира се, имаме и песни, които са свързани с железницата. Точно това ще ви запитам, не може да няма някакъв тематичен акцент. Да. Ние, освен нашата авторска музика, правим и така наречените миксове, които смесваме по няколко различни песни, различни стилове музикални. И така, има български също попадения. Група Фактор имат една песен "Китара на перона", която имаме разрешението да я изпълним. Има различни чужди песни също, които ще направим, така че ще смесим най-разнообразни неща и се надяваме и на публиката да и допадне. Казахме, че третата гара няма да издаваме, но нали няма да свърши, да приключи проекта с тези три гари, защото той изглежда интересен и отворен за още и още градове, които да посрещнат музиката ви. Точно така, надеждата ни е това да е само началото, тъй като сега и ние самите прохождаме тази пътека, да видим какви са трудностите при организация на едно такова събитие, както инфраструктурно, така и рекламно, така и в кой град, с кого да се свържеш. И се надяваме, вече имаме няколко запитвания от също малки населени места с гари, да можем да го продължим, може би и до година, може би още тази година, с още места, и се надяваме да стане традиция. Ние всъщност тази година отбелязваме 199, а до година 200 години отпускането на първата железница пътническа между Дарлингтън и Стоктън в Англия. Така че това смятаме добър повод да продължим тази инициатива. Да кажем, само партньори са ни държавно предприятие Национална компания Железопътна инфраструктура и общините Карлово и Казанлък. На добър час за вие, нека да кажем още веднъж, в Карлово, кога е първият концерт на гарата? 25-ти, от 15:30 часа започваме до 18:30, ще има различни изпълнения. В Казанлък е на 31 май, което е петък, когато е и награждаването на царица Роза. От 16 до 19 часа също ще бъдем на гарата в Казанлък. И ще има парен локомотив, но още се водят преговори точно как ще бъде организирано, но знаем, че ще има. Да ви се радват, да пътувате, да не ви се сърдят тези, които ще пропуснат влака си, заслушани в музиката ви. Един хубав проект, който сигурен съм ще има хубав път. Сънувам лятото, сънувам
сини птици спя. Замина вятър, замина ятото, но аз с тях не отлетя. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Не те ги заменя за есенен ден. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Изтриха се чувствата, изтриха и мен.